кое е това всичко? Исус рече: у човеците това е невъзможно, но у Бога всичко е възможно. Няма нужда никой да ни казва кое би ни направило щастливи. Ние го знаем от самото си раждане. Знаем, че не сме дошли на този свят, за да ядем, работим и да умрем. Имаме право да бъдем здрави и силни. Имаме право да имаме всички неща, от които се нуждаем. Имаме право да намерим любовта. Имаме също и по-висши права. Имаме правото да бъдем щастливи по цял ден, всеки ден. Имаме право да се освободим от страха, от смъртта. Имаме право да изпълним истинската си съдба. Наше право е да се превърнем в някой, който може да се погрижи за всеки друг човек на този свят. Нека вземем онова, което е наше по право.